Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Кои ще бъдат отличените в конкурса Бизнес дама на годината? Предстои да разберем след малко. Продължавайте да гледате, ще бъде много интересно. Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на годишното връчване на наградите Бизнес дама на годината. Благодаря за аплодисмент. Развиделява се. С тази дума искам да открия гала церемонията по връчване на наградите Бизнес дама на годината. Развиделява се и животът обещава нови хоризонти. Обещава ново начало с поуки от миналото. Развиделява се, защото жената е посланник на слънцето тук, на земята. Развиделява се, защото всички ние успяхме, за да сме тук днес по-светли и по-уверени от всякога. Благодаря за присъствието и подкрепата на нашия почетен патрон, вице-президентът на Република България, госпожа Илияна Йотова. Позволете да покана госпожа Йотова пред вас за кратко слово. Уважаеми дами и господа, уважаеми красиви създания, благодаря ви за тази огромна чест, с която ме удостоихте в началото на втория мандат да присъствам на това невероятно събитие, да бъда негов патрон и най-вече тази вечер да бъдем всички заедно. Какво е българската жена? Талант, смелост, отговорност, вдъхновение и много, много сила. Талант, защото българката ражда чудесни идеи. Отговорност, защото е отговорна преди всичко пред себе си, пред семейството, пред всички, които я заобикалят и отстоява всяка своя стъпка и всяко свое действие. Смела жена, защото се хвърля много често в неизвестното и в повечето случаи печели, защото успеха е за смелите. Вдъхновяваща, защото ние, българските жени, имаме онова чудно качество да събираме около себе си съюзници, съмишленици, да ги увличаме в нашите идеи и нещо много важно, което е присъщо само на човека. До такава степен хората да му повярват, особено на нас, жените, че нашите идеи всеки да ги припознава като свои. Уважаеми господин Минчев, благодаря ви, че толкова години подавате ръка на българските жени. На жени, които имат много трудности по пътя към своя бизнес и своята професия и своята работа. Няма нищо по-хубаво на този свят от приятелската ръка, особено ако тя е подадена на време. А вие, чрез вашето събитие, чрез вашата инициатива, създавате и нещо изключително важно. То е по-важно от парите. То дори понякога е по-важно и от идеите, и от таланта. И това е да имаме всички ние самочувствие. Благодаря ви, че за толкова години тази инициатива се превърна в единица мярка за качество, за смелост и за красота. Скъпи дами, днес в това изключително тревожно време, не само за нас, за целия свят, всички си казваме, коя ще е онази движещата сила, какво ще ни се случи занапред, кой ще ни даде повече енергия. Ами ето, това сме ние в тази зала. С нашата смелост и с нашата енергия,
С всичко това, което искаме да променяме, ние ще променим и света, и България. Аз съм сигурна в това. Защото четох за вас. Четох с това, което се занимавате и това, което сте постигнали. Искам да ви пожелая тази вечер да бъдете все така борбени. Да имате онова вдъхновение, което пак казвам, присъщо е на всички нас. Да имате смелостта да постигате и да мечтаете. Да имате подкрепата на всички, които ви обичат и на всички, които ви ценим. Да ви пожелая да бъдете много здрави, да преборите всичко, което се изпречва на пътя ви и да ви пожелая на добър час, скъпи мои. Благодаря ви. Дами и господа, трогнат съм, че имаме за вице-президент жена с мащаб, преизбрана, с мнозинство очевидно, и да й благодаря, че очевидно прави за България повече, отколкото сме виждали до този момент. Благодаря. Наш виден почетен гост от Лондон е госпожа Ребека Риофрио, председател на Британското парламентарно общество за изкуство, мода и спорт. Нека я аплодираме и да й дадем думата за кратко приветствие. Good evening, ladies and gentlemen, Madam Vice President. Dear Ifni, thank you so much for the invitation. It's a privilege for me to be here tonight, celebrating women and their accomplishments. This is a fantastic day of celebration. And not only I would like to say thank you to Ifni, but also to give him a little something for the Parliamentary Society, a little award, because you represent something very important. You make other people shine. You are not only a shiny star, but you make all of us shiny stars. And not only this, I would like to give you. Thank you very much. But also, I would like to present you something else. Ралица, if you can bring. Продължаваме напред. Искам да ви представя още някого. Моята дама тази вечер е доктор Асена Бояджиева. Аплодирайте от нейната маса. Тази красива млада жена е не случайно подбрана да бъде тази вечер с нас. Тя е сред младите лекари, работещи в COVID-отделение, и нека отдадем заслужена почет и благодарност и с аплодисменти. Тя спасява човешки живот. Наш партньор е и Британско-българската бизнес асоциация. Тук е нейният председател, господин Гилбърт Макал. Благодаря. Почетен председател на конкурса за 2021 година е госпожа Нери Русева, която е сред нас. Тя е носителка на титлата за 2016 година. Благодаря лично на госпожа Майя Хътчинс и на всички подпомогнали провеждането на този конкурс. Майя е прекрасна, вие я познавате, по-късно ще дойде и на сцената. Искам да обявя нашата благотворителна томбола, която е на цена 10 лева. Има един елегантен млад мъж, който винаги помага благотворително на тези събития. Той ще мине покрай вас. Томболата е изпъстрена с чудесни подаръци. Всеки един ще бъде представен допълнително. За какво е нашата благотворителност? С едно изречение. На 16 юни в София Хотел Балкан, най-вероятно в тази зала, ще бъде проведен балът на младите. Символично наречен You the Young. Вие младите. Той ще има за мото кауза за България. Защото много млади хора се прибират отвън или много млади хора веднага след като завършат искат да започнат работа тук. Така че, за да подкрепим организацията на този бал, е благотворителната ни идея тази вечер.
Започва връчването на наградите. Моля на сцената да дойде госпожа Майя Хътчинс, придружена от младият пианист Делчо Делчев, за да награди за своя дебют в обществото нова книга и млада надежда на госпожица Десислава Каранова. Събития, хубави, усмихнати хора. Липсваха ни много наистина тези живи събирания между нас. Поредна награда за агенцията. Как ги приемаш вече всичките тези награди? Къде ги складирате вкъщи? Здравейте, тайна. Мен много ми липсват събитията, защото това е част от нашата работа. И наистина, когато сме свикнали на такова темпо, ни е трудно малко да се интегрираме в тази пандемия. Но наградите, да, те са много хубаво нещо. Между другото, така първото голямо значимо призвание за мен дойде от вашата телевизия. Може би вие така повлекахте крак. Обичаме да оценяваме, когато нещо е хубаво. Да, сега продължаваме напред с наградите. Много се радвам. Хубаво е да получаваш награди, да има призвание, защото в крайна сметка ние за това работиме години наред. И е хубаво, когато някой те забележи и те оцени. Срещаме се съвсем в началото на 2022, така че сега е време за пожелания и планове. Какво да очакваме от агенцията? Много работа. Това си пожелаваме, да имаме много работа. Разбира се, събитията, които ни предстоят, дано да може да се осъществят. Първото е един международен детски конкурс, който ще проведем април месец. Дай Боже да може да стане. Стискаме палци всичко да е наред и пожелаваме една много силна 2022 и здрава най-вече година. Благодаря и на вас, много успехи. Благодаря. Дама на Евгений Минчев беше доктор Асена Бояджиева. Изключително ни е приятно да се запознаем с вас. Чухме страхотни думи от него, но искам вие да ни разкажете как в една толкова трудна професия изглеждате почти като модел според мен. О, благодаря. Чак се засрамих. Ами по Code Fashion наистина винаги гледаме стила на дамите и сме изключително приятни, че има точно такива българки. Много ми е приятно да го чуя, благодаря. С правилна организация има време за всичко, така че работата през седмицата не пречи на разпускането и на доброто изглеждане в уикендите и вечери като тази. Тези вечери наистина създават настроение. Тази вечер имахме удоволствието да се насладим на много дами, които са предприемачи, които са силни в различни бизнеси. А вие как избрахте лекарската професия за себе си? По интуиция, по интерес, за мен медицината е една загадка, която трябва да разрешиш какъв е проблема на човек и съвкупност от толкова много неща. Изключително трудно, изключително интересно. Според мен човек, който казва, че това е просто да помогнеш на един човек, не е пълния отговор. Тъй като това е един пъзел от неща, които ти трябва да подредиш, да може да му помогнеш, удовлетворението след това е просто незаменимо, наистина. Сигурна съм, че в последните две години удовлетворението е било един от факторите, които са ви помагали в работата. Да, имаше много такива моменти, обаче трудните моменти също държат, карате да оценяваш семейството си повече, близките си повече, да ги прегръщаш повече, да ги целуваш повече. И да се наслаждаваш повече на живота, защото наистина не знаеш кога, какво ще се случи, така че... Трябва да оценяваме всеки един ден и хубавите моменти. Тази година мотото на конкурса Бизнес дама на годината е Развиделява се. Можете ли като доктор да ни дадете една надежда, че може би предстоят едни по-спокойни дни и дали скоро ще се справим с вирусът?
Мисля, че относно пандемията развиделява се много подходящо мото, тъй като пандемията се характеризират вече крайните вълни с много висока заразност, но много по-леко протичащи. Това не означава, че това е последната вълна, ще има още, но се очаква да протичат по-леко и в момента всъщност са много заразените, но хоспитализираните не са чак толкова много. Това не означава хората да не се пазят, това не означава хората да не се ваксинират и да не вземат мерки и да търсят лекарска помощ, когато се налагат, защото всяко право има своите изключения. Но като статистика, като мащаб, в момента е малко по-леко и се надяваме така да се задържи. Ние също много се радваме, че реално благодарение на тези две години наистина оценихме живота по друг начин и смятам, че определено лекарската професия стана водеща. Дори бих казала, че много голяма част вече от модните инфлуенсъри и трендът в социалните мрежи е такъв, че лекарите стават все по-оценена и добра професия. В началото на 2022 искам да завършим това интервю положително, за това да отправим едно пожелание към всички наши зрители. Всяко зло е за добро. И се радвам, че злото в пандемията беше да оценим близките си, да оценим малките неща, които имаме и да бъдем здрави и да се радвам на живота, защото живота е кратък. Нисия. Благодаря много за отделеното време и пожелая нам много хубава година с много здрави и щастливи пациенти. Подобно, благодаря. Церемонията Бизнес дама на годината. Имам удоволствието да честитя наградата на Евгения Живкова. 30 години и вашата модна къща е на върха. Как се постига това нещо и това постоянство? Благодаря за поздравленията, благодаря и за наградата на Евгений Минчев и за подкрепата през годините. А как се постига такова постоянство? С много труд, с много усилия и разбира се и с подкрепата на хората, с които работя. Определено пандемичните времена се отразиха най-вече, мисля, на модния бизнес. Той е един от най-засегнатите сектори. Имате ли планове вече какво ще правим за напред? Изглежда, че както и мотото тази вечер развиделява се. Готови сме за нови планове и за нови модни емоции. Надявам се нещата да се нормализират съвсем скоро, да имаме възможност да правим нови неща, да се събираме. Това мисля, че липсва на всички нас. Иначе по отношение на модата, наистина стараем се с каквото можем така да допринесем за развитието на модата. Наистина е трудно, този бизнес пострада доста, не само в България, а като цяло в световен мащаб, но надявам се наистина, че ще има по-добри времена за всички. Вашите модни ревюта определено липсват на българския моден календар. Да очакваме ли скоро една нова колекция, която да представите по начина, по който вие умеете? Много се надявам, че ще имаме тази възможност в съвсем скоро време и живот и здраве да се съберем отново и да бъдем заедно. Очакваме от вас нова колекция с нетърпение. Много ви благодаря и насладете се на вечерта. Благодаря и аз. Днес отиде при госпожа Панкова, честита от нашия екип. Как успявате в една толкова мъжка сфера да сте на върха и толкова години да работите в нея? Отразява ли се това на женското ви аз? В тази мъжка професия ние жените правиме промяната и очевидно ни се получава, след като вече 30 години съм начало на нашата компания и тя се развива успешно.
В женски план смятам, че не се е отразила в негативен аспект. Още повече, че аз вярвам, че професионалиста и личността не могат да започват от понеделник и да свършат в петък и от събота и неделя да сме ние себе си. Ние сме едно цяло и трябва да бъдем себе си непрекъснато. Това ни държи будни, това ни държи амбициозни и разбира се, с изключително много труд и много любов, когато се вършат нещата, те се получават. Истинските професионалисти винаги са отдадени до край, както сте и вие. Завършихме едни много трудни, бих казала, две години, които засегнаха много бизнеси, но виждаме все повече дами, които са предприемачи, които са собственици на бизнеси и мотото тази вечер е развиделява се. Каква е вашата прогноза съвсем в началото на 2022 година сме? Какво бихте пожелали на нашите зрители и във вашия бизнес? Как виждате идващата година? Значи аз смятам, че за човек, който е буден, няма как, нали, да бъде заспал, независимо дали е пандемия, дали някаква друга криза. Ние сме преживявали няколко различни. Човек, когато има вяра в себе си, в това, което прави, му вярват и неговите клиенти. Така че аз пожелавам всички хора да правят най-доброто от себе си и несъмнено те ще получат плодовете от своя труд и ще бъдат удовлетворени. Много ви благодаря. Продължавайте да съхранявате най-ценното за хората, както го правите и до сега. Благодаря и на вас успех! След страхотната церемония на бизнес дама на годината, имам удоволствието да си говоря с лорд Евгений Минчев. Поздравления за поредното страхотно събитие. Как подбрахте наистина толкова интересни жени тази година? Жените, които са номинирани, те са номинирани от предишни носителки на титлата. Заради това за мен е най-лесно просто да обявя събитието и да ги поканя. Имахме вице-президентът госпожа Иляна Йотова като почетен патрон. Тя беше мила, добра, да позира с всички, което означава, че имаме правилния вице-президент. Всичко беше по протокол, ние можем да го потвърдим, дрес-кодът също. Не казахме обаче много за брошката, която всяка една дама получава. Това като моден аксесуар за нас е много интересно. Да, брошките са направени от кралската бижутерийна компания Garard. Те работят от 300 години и са правили брошките, тиарите и жезлите на всички кралски особи от времето на кралица Виктория до ден днешен. Може би това, което е интересно, че Garard са направили годежния пръстен на принцеса Даяна, който в момента е на ръката на Кейт, съпругата на принц Уилям. С вашите способности съм убедена, че можете да докарате този пръстен и до България, но все пак да кажем в анонс какво предстои от тук нататък след този конкурс. След този конкурс на 24 март предстои конкурса Певец на годината. Аз не мога да издам много, но вие видяхте Мустафа Чушев е тук, младата певица Дими, също Георги Низамов, който получава наградата за безспорен хит на годината с неговата песен Орел. Също с песента изпълнява той, а е написана от Вида Пиронкова като музика и текст. Нямаме търпение да заснемем и тази церемония. Какво ще пожелаете на всички победителки тази вечер? След като са заслужили вашето внимание, ние знаем вие колко сте прецизен и колко трудно оценявате хората. Високо. Мога да им пожелая да върват напред. Развиделява се емотото на този конкурс. Нека да се развиделява през всички бизнес дами и всички бизнеси в България, защото бяха мрачни години, мрачни месеци. Да бъдат щастливи и да печелят пари. В началото на годината няма с какво по-хубаво да завършим, освен с такива хубави пожелания. Благодаря, че отделихте време за нашия екип. Хубава вечер от нас!